Абе, разплан добре. То където мобили няма да... И къде се крие мотиса? Не там, а там е. Убихме го! Толкова лесно. Дай на хокей. Дай на хокей. Тече руско. Да, така. На хокей се много по-добре, ама пак не е добър, защото той може да се хлъзне. А покото беше много добро, нали? Добър ли е поко на хокей? Да. Леле, покей, браво, бе. Не, стига. Трябва съм аз малко назад. Така ще се. Малко назад. Трябва да офаним. Малцаката. Ей, как ме... Не. Си. Той има... Аз губих. Силни са. Чак. Бранда, знаеш, че от утре реализация 25 магазините ще са затворени. Гого, очилата ще слагаш ли, бе? Няма стига, той трябва... Не стига. Не хубаво. Само отпускаме го тук, Гошо, много го отпускаме. Направо го разпускаме, Гошко. Той ще слуша. Еба, то Муртис. Ай, вкарайте се. Еба. По-добре на светло или на тъмно? На тъмно. На тъмно ли? Да, така по-добре. На тъмно би му по-добре. Защото лампата дразнича. Давай, Роско! Айде! Не може да вкараш, ето. Така се прави. Да, браво. Много добър беше. Просто... Просто съм пропусна. Да, то пак ти се върна. То нарочно така удари. Но са... Пази вратата. Те ще... Не. Аха. Сетихме се. Не. Браво, Росене. Един вратар. Не. Трифоне. Брат, Трифон ме звъни. Извинявайте, просто не трябваше да съм спокоя по крол. Сори. Добре, дай. Сега не искам скот. Извинявай, че падна. Просто... Дето те са поде слаби този път. Трифон. Трифоне. Колко абоната имаш? Чай, че Трифон дойде, бе. Любото якито ли ще спиш? Трифон дойде на гости. То не знам. Не знам, той... Зависи.
Отваря баба още един път. Направо. Направо ми. Митето, къде е? Горе ли е? Там, що си път пушат тука? Дядото... Не е горе, надолу. На дома ли? Да. Днеска не работят, бе. Не, то още на дома. Той при бабата. Бабата я видях дойде. Гръцката баба е тука, нали? Да. Тука е баба, я видях вчера. И тъй. Той Айде. ще да го ще познава тараста. Защото не ще иска на топло и той нали е болен. Не бе, на топло исках бе, бабо. Кой е баби? Сутринта спах бе в телефоне. И една баба звънеше на баба, Да. че ме издразни. Да. Айде сега. Гого, Трифончо дойде и дай ни чорап. Мани ги тия пръчки, тук ще ми идете после. Ти закусва ли бе? Какво? Закусва ли вас? Не, после ще Да. направя принцес. Сядай сега, разделяйте. Нали си здрав? Разделяйте завивката. Го, хайде не беше близо. Те с буклуци няма ги идите. След малко Какво ще това? Ето посъй, това са картофи, дето сте яли тук в ледилка. Аз не разрешавам. Картоф бе, чипс бе. Вземи си. И трябва да се Айде, джубили бе, устата пак ли на Гого с игра? вода за уста. Тривата. Я го помълчи, че Трифон затворива тата там, че пречи. Така, мерси. Сергарите се издразниха ли? Абе, не бе, една баба на баба ми приятелката звъни сутринта и ме дразни, да е така се чува. Ма те сега... И добре де, Ма те кажи на дядо Гошата спрете. още не съм се оправил. Добре, и се къпи по 2 чаши, но се разболяваш много. Мгм. И така хъбиш много вода. Да, точно така е. Но пък хъбиш вода след това и няма да се къпиш. Точно така. 1-2 минутки и готово. О, може да играете таблетъче. Да, ако искаш играйки, бразарса. Добре, ще игра. Да. Те ни убиха. Да, че беше на малко. Не. Та бибито как може да ни вкара? Давай, се. Натискай. Не искам да играя друга игра. Чакай, Чакай. Тук трябва вече да ги... Не! Таблет. Го, ти снимаш ли? Да, не видиш? Вземам за видеото. Не! Тук е парчач Кенджи. Не! Той баща парчача Кенджито много неприятен. Да? Бачи, Кенджито не е приятен. Кенджито не е приятен. Го спори този стрим, че направя нова Чакай. Ето, Роско вкара. Най-накрая. Кой? Не, Роско бе, той е един приятел. Роско ли, той ми е приятел. Само вика, махай се от къде. Не бе, това е друг Росен бе. Това е моето училище, предишно. Но е най-добър приятел и си игракаме дори с него. Той е само... Айде! Не, Рос, ако беше го карал, нямаше да има проблем. Го спори този стрим.